Живо здраво, по-яка нация. Искам отново да се включа, понеже идват празници и естествено всички ние трениращи, тук става въпрос за редовно трениращите, обичаме, също и ние сме хора, да си нарушим режима и да си позволим нещо да си хапнем странично. Това най-често са разни баници, сладки неща, баклави и така нататък, каквото му е кеф. Общо взето храни богати повече на въглехидрати. За какво искам да поговорим относно въглехидратите, понеже са сочени като едва ли не най-злото нещо, да пречат за постигане на форма. Обаче преди това нека да изясним едно нещо изключително важно. За хубава, яка тренировка, за да искаме да извлечем максимума от всяка една тренировка, трябва гликогена, аджеба въглехидрата, който е зареден в мускула и черния дроб, да е качествен и наистина да има хубаво зареждане при всяка една тренировка. Защо? Когато обичате така да изпадате в наречения дефицит и да орязвате максимално много въглехидратите, тялото едно, че не може да зареди хубаво гликогеновите депа, едно, че се отделя адски много кортизол поради малкото количество точно на тези въглехидрати и е в някакъв шок, защото вие искате да тренирате понякога и дворазово, примерно сутрин или вечер, независимо по кое време кардио, плюс силова тренировка. И тялото се нуждае от енергия. Обаче с този дефицит тялото няма откъде да вземе тази енергия и вие по този начин го тормозите. Това е все едно да карате на високи обороти продължително време една кола, да я държите в червено. В крайна сметка в един прекрасен момент двигателя ще сдаде багажа. Така е с организма. Постоянно, когато е стресиран, той отделя адски много стресови хормони, кортизол, който влияе на кръвната захар, като я повишава, който влияе и на самата мускулатура, като я разгражда, който е най-нежелания процес. Затова тези катаболни процеси след тренировка гледаме да ги потушиме с бързи въглехидрати, когато се храниме след тренировка, са супер удачни. Заедно с тях може да вкараме също и бавни и вече белтачините и полезни мазнини, те са си ясни. Обаче бързите въглехидрати, понеже най-мощният хормон е инсулина, когато влезат в кръвта, те вдигат кръвната захар, своя отговор, инсулинът се покачва. По този начин след тренировка използваме, за да може инсулина да вкара в депата, които сме изчерпали, тези въглехидрати бързи. След това допълнително да допълни с качествените бавни въглехидрати, които сме изяли. Затова е толкова важна храната, богата на въглехидрати. Разбира се, всичко тук е наука и трябва да знаете кога точно как да разпределите храната, особено преди и след тренировка са най-важни захранванията с въглехидрати. За да може самата тренировка да ви е на максимум. Колко по-добра ви е самата тренировка, колко по-максимално ефективна е, толкова след това вие възстановяването, изграждането ви е по-адекватно. Много по-лесно се възстановите, много по-лесно ще изграждате мускулна тъкан, когато сте направили адекватната тренировка, защото тя е разковничето, тя е искрата, която поражда всички тия процеси. Катаболните процеси, веднага тялото отговаря на тях с множествено хормони, които да потушат тия катаболни процеси, да почват възстановяването и изграждането на тъкан. Затова въглехидратите са толкова важни. Моля ви се, не изпадете в крайности, защото само единствено може да загубите. Няма по-важно нещо от една адекватна тренировка. Сила, напомпване, издръжливост. Всичко това благодарение на въглехидратите, когато сте заредени правилно. Така че позволявайте си, да не е системно, все пак са празници и не ги изключвайте никога от режима си. Аз като състезател никога не съм бил на 0 въглехидрати, дори при
с